да научиме децата си на Божия път. И къде ми отиде Библията сега? Ето тук. Приятели, каня ви на среща дискусия на тема християнско образование под наслов как да учим децата си на Божия път. Ще се проведе на 29 юли, събота, в църква Младост. Или Баптистката църква в Младост. В Битие 18 глава пише следното нещо. И Господ каза, да скрие ли от Аврам това, което ще сторя, тъй като Аврам непременно ще стане велик и силен народ и чрез него ще се благославят всичките народи по земята. Защото съм го познал, за да заповяда на синовете си и на дома си, след себе си, да пазят Господния път, като вършат правда и правосъдие, за да направи Господ да дойде на Аврам онова, което е говорил за него. Господ казва, че е познал Аврам да заповяда на децата си да пазят Божия път. И ние имаме същата заповед – да научиме децата си на Божия път. Какъв е този Божий път? Как трябва да ги обучаваме? Това ще обсъдим на срещата дискусия на 29 юли в Баптистката църква в Младост.